Здравейте, уважаеми зрители и на вас, слушатели на Радио Европа, новините сега. Лятото е най-активният сезон за движение по пътищата, това е всеизвестно. То обаче е най-рисковият от гледна точка на тежките автомобилни произшествия. Всяка година пътната полиция създава организация за контрол на трафика и дисциплиниране на рисковите шофьори. Това от една страна. От друга страна, в момента тече обществена дискусия за подготвения изцяло закон за движение по пътищата, нов закон, макар че според някой той не е нов, но за това ще говорим сега в студиото на темите с моя събеседник, господин Богдан Милчев от Института за пътна безопасност и бив шеф на КАТ. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Как върви този обществен дебат, господин Милчев, по подготвения нов закон, който всъщност ваши колеги казаха, че бил разделен на три части и така се прави нов закон, всъщност нови три закона от стария? Ами, това, което прави впечатление е, че още преди две години започна дискусия много сериозна, че е необходимо изцяло нов закон, който да има нова философия и нов начин, по който да уреди проблемите, свързани с пътната безопасност. Защото по сега действащия закон ние влизаме в безброй противоречия и не на последно място всички ние се нуждаеме и от едно устойчиво законодателство, което да спреме постоянно да го променяме, защото постоянните промени будат недоверие в потребителите. Това беше най-променения закон, мисля, че в държавата. Над 80 пъти е променен закон за движение по пътищата. 78 пъти. Добре, да не бъдем пунктуални. Спряхме да ги броиме, но когато променяме много често един закон, ако той в началото има някакъв дух, някаква философия, защото всеки един закон трябва да носи със себе си някакъв дух, да има философия, към която да се стреми да постигне някакви цели, то след 70-80 промени всичко това отива по дяволите. За сега действащата процедура по предварително обсъждане на текстове от три нови законопроекта, експертите от Института за пътна безопасност категорично считаме, че така предложените текстове и разделяне на закона не би свършило основната задача, която ние всички очакваме в българското общество, а тя е да ограничиме пътно-транспортния травматизъм. Защото явно има голямо неразбиране от авторите на тези законопроекти и очакванията, които очакваме ние, обществото и гражданите, че проблема не е толкова в глобите, не е толкова дори ако щете в правилата. Проблема е как се спазват тези правила и основният проблем е как функционира системата за управление на пътната безопасност. Защото моделът, който в момента съществува в системата на пътната безопасност, е модел на споделената отговорност. Ние сме в една ситуация, в която имаме 11 институции, различни министерства, областни управители, общини, които всеки в своята сфера носи отговорност по пътна безопасност. И ако аз се обърна към вас и ви попитам, в крайна сметка, кой носи отговорност за пътната безопасност в България, аз съм сигурен, че вие не можете да отговорите еднозначно или бихте казали на прима виста КАТ. Естествено, че винаги така ще кажем, защото ги виждаме тези хора, ваши бивши колеги, които стоят дали в студ или в ПЕК и контролират трафика или помагат на хората. Да, но КАТ има основното задължение е именно да въздейства върху поведението на човека. Елементите на пътната система са, имаме от една страна пътищата, инфраструктурата, от друга страна е автомобила и от трета страна човека. Но имам и един четвърти елемент, който се определя като ключов според нашите експерти от Института за пътна безопасност, това е средата. Средата се формира както от законодателството, така също от ресурсите, с които разполага тази среда и не на последно място културния детерминизъм, който има в една среда. И тук сега, когато говорим за тази споделена отговорност, която се превръща в безотговорност, за да не бъдем така с общи приказки като лично мнение, аз съм се подготвил, тъй като на 19 юни, това е преди два дена, получихме отговор от Министерство на вътрешните работи по запитване, което направихме до министър-председателя във връзка с това, че експерти на Института за пътна безопасност констатираха, че от 2007 година системно министри, които имат отговорности по пътната безопасност, не спазват закона за движение по пътищата.
и ги попитахме министър-председателя защо се случва това нещо. Той е дал за отговор на министъра на вътрешните работи и той ни отговаря последния начин. Става въпрос за следното. Още 2007 година Законът за движение по пътищата задължава министъра на вътрешните работи и министъра на транспорта да издадат наредба, която да обследва тежките произшествия за новите водачи. Такава наредба не е издадена. И на въпроса защо и какво правиме, те ни отговарят, че се работи по нея, вече работи се и ще бъде издадена, но да имаме в предвид, аз буквално цитирам, независимо от липсата на наредба, информацията се обменя по отношение на изпитите за придобиване на способност. Тоест, тази наредба трябва да регулира начина и реда, по който да се обменя информация между институциите. Тази наредба, извинявайте, ма 7 години или даже не 7, вече колко? 11. 11 години да не мога да напишете една наредба, то е срамота. Това обаче показва едно, не че не могат. Просто за тях, през последните седмици ние се срещаме постоянно с представители на държавната власт, които имат отношение към безопасността, категорично констатираме. За тях това е едно досадно служебно задължение. В разговорите, които имахме преди месец и половина с министъра на образованието и го информирахме, Института за пътна безопасност имаше среща с министъра на образованието и го информирахме, че в сферата на образованието не се води абсолютно никаква политика, която касае пътната безопасност и че министрите на образованието повече от 20 години не спазват също закона за движение по пътищата. Той остана много учуден и каза, че ще сформира работна група и че ще започне да мисли и да работи по този въпрос и че наистина от нас научава за всичките тези проблеми. И това няма как да не бъде така, защото ние не може да очакваме от всичките министерства, които имат отношение по пътната безопасност, да изградат собствени структури, експерти, агенции вътре в самите министерства, които да се занимават единствено и само с пътната безопасност. На тях пътната безопасност им е вменена в задължение между другото. На нито една институция пътната безопасност не е основно задължение. И затова ние се опитваме да бъдем изключително конструктивни, когато казваме, че е необходим нов модел. И не само, че е необходим нов модел. Ние даваме и конкретно предложение. Трябва да се създаде държавен експертен орган, който да носи общата отговорност за пътната безопасност. И какво ще прави? Защото повечето хора ще кажат, ами поредната администрация, поредния орган, който нищо няма да прави. Да, така е, ако ние не му вмениме конкретни задължения. Първото и основно задължение на този орган ще бъде да събира информацията от всички тези 11 институции и да я анализира безпристрастно. Защото в момента сме в ситуация, в която цялата информация за пътната безопасност се събира от Министерство на вътрешните работи. То само си я анализира, то само и си предлага мерки. Да, но от друга страна, вие казахте, че много от общините, да кажем, и даже държавата отговаря за състоянието на пътната мрежа, на знаците, на маркировката. Това има отношение това голямо към пътната безопасност. И тази информация в момента кой я събира? На последно време главният прокурор разбрахме, че се занимава. Да, с пешеходните пътеки. Да, виждате ли каква огромна дупка имаме в начина, по който ни организира на цялото управление на пътната безопасност. Ние имаме проблем, ето това, което казваме за тези наредби. Имаме също и една наредба, която трябва да обследва тежките происшествия с деца, която министъра на образованието и министъра на вътрешни работи трябва. Тя също 10 години не е издадена. И на въпроса защо не е издадена, те ни казват, ами ще се издаде, работи се по нея и също, но имайте в предвид, че ние и до момента си обменяме информацията добре. Само че тук въпросът е реда по който, защото ние може да си обменяме с вас както си искаме информацията. Но когато тя е по наредба, по инструкция, има определен ред, който ние трябва да го спазваме. Иначе по принцип по телефона можем да обменяме информация, през медиите можем да обменяме информация, но не е това целта на тези наредби и инструкции. Не мислите ли, че все пак, защото сме говорили с други ваши колеги, че основното е след като е наложена глобата, да кажем дали е било от пътен полицай или с техническо средство, после държавата да направи така, че тя да се събира. Защото аз съм имал такъв случай личен. Държавата не е потърсила с години наложената от мен глоба. Аз даже не съм знаел, че съм бил санкциониран. Да, и ето сега втората тема. Първата тема е, че ние казваме, че в новия законопроект, в новите законопроекти не се предлага нов модел, т.е. модела на споделената остава. Второто, което ние казваме, че не се предлага нова административна процедура. Тъй като сега действащата процедура, вие самия,
А и няма български гражданин, който да не се е убедил, че тя не е ефективна. Ние трябва да кажем и да информираме вашите зрители, че процедурата, по която се налагат наказанията, глобите и се събират, е по един регламент от 69-та година. Това е законът за административните наказания и нарушения. 69-та година обществените отношения са били едни. Духа на този закон е бил един. В днешна България, през 2018 година, ние се нуждаем от коренно нова философия. И сега идва въпроса. Ами това означава, че трябва да правим нов закон за административните нарушения. Да, трябва. Само че това е много по-сложен процес, който ще отнеме много време. А ние имаме необходимост да въздействаме на нарушителите сега и веднага, защото всеки ден загиват по двама български граждани. Наши братя, сестри, близки загиват по пътищата на страната. Как да въздействаме? Поручихме на 24 февруари в Софийския университет, Института за пътна безопасност направи много голям форум, в който присъстваше цялата така юридическа мисъл на Софийския университет с заместник ректор, с декана на юридическия факултет, с докторанти, професори, които всички се обединихме, че е необходим създаването на кодекс за пътна безопасност. Кодекса систематизира законодателството и наредбите и колизията и противоречията между тях се избягват. Ние имаме кодекс за семейен кодекс, ние имаме кодекс, който урежда за застрахователен кодекс. А за движението по пътищата ние имаме множество закони. Дори сега продължаваме да дробиме законодателството на 2, на 3, на 5. Пълно е със закони. Необходимо е създаването на кодекс. Кодексът ще ни даде възможност да има и отделна административна процедура. Необходимостта от отделна административна процедура по закона за движение по пътищата по сегашния се налага именно от това, че сегашната процедура е неефективна. Да, полицаите трябва да търсят, да връчват тези съобщения, че постановления и така нататък. Да. Те се превръщат в едни пощальони. Най-скъпите пощальони в държавата, между другото. За съжаление сте прав, ще продължим този разговор. Мисля, че от тук насетне трябва повече да натискате вие държавните институции, така че те да си вършат работата. Една наредба за 11 години е срамота, за какво получават заплати, както се казват, но и другите неща, за които казвате вие, законодателна инициатива с по-голяма юридическа стойност от тях и по-голяма експертиза също да има. Това, което прави впечатление е, че ние Института за пътна безопасност го създадахме именно с тази цел да осъществяваме този извънсистемен контрол. Тъй като институциите и администрацията, тя не е свикнала някой отвън, отстрани да й показва проблемите. И тук идва големия сблъсък, който се получава. Администрацията по презумпция, тя се съпротивлява да не се променя. Същевременно гражданския сектор, Института за пътна безопасност, постоянно опубличава как тя не си върши работа. И тя смята, че ние имаме лично отношение. Те искат да изкарат проблема, че е личен. Че едва ли не, вие искате да седнете на техните места. Аз искам много точно от вашата така висока трибуна на телевизия Европа да заявя. Господа министри, ние от Института за пътна безопасност не желаеме да сядаме на вашите места. Ние искаме просто да ви свършим работата. Благодаря ви. Това беше добър финал. Богдан Милчев от Института за пътна безопасност, гост в темите, следват новините на телевизия Европа.